Лято след лято, като бях дете, тук разбрах какво е просто пълна свобода. Демокрация уж било. Свободия. Ей, приятел! Как ти беше името? Виктор. Аз съм Люмен, тук съм роден. И аз съм роден тук. Спокойно, нямаше да те целуна. Ще става баща. Ами ти какво сънуваш нощем? Приятел, ще чукаш? Махай се от тук, веднага! Водите ми се като плохове! Аз не бягам, аз си отивам.